Добро утро, хора! Намираме се в Австрия. Днес е втория ден, в който ще ходим да караме ски. Стигнахме в събота. Вчера беше първият ни ден, в който карахме. Не съм снимала нищо оттам, защото все пак ни беше първи ден. Искахме да си вземем карти, да разучим зоната. В момента се движим към друга зона, различна от тази, в която карахме вчера. Казва се Kitzbühel. И днес ще караме там. Както виждате, сме се екипирали. Отзаде са бордовете, носим си ги с нас в колата. Облякла съм си термобело от Ойшо. Между другото, за първа година съм с тяхно термобело и съм доста доволна. Много ми топли. Вчера не беше чак толкова студено. Днес също не го дава да е толкова студено, така че това също може би е фактор, но се чувствам доста комфортно с него. Много ми харесват моделите им. Това е абсолютно черно рипсено той е термополовер, а отдолу съм с реално термобелото. Днес ще ви взема с нас на пистите. Ще ви покажа какво представлява един ден каране. Вчера всъщност карахме някъде до към 11 часа, след което седнахме да си починем. Просто още не си бяхме отпочинали от пътуването, защото 14-15 часа в класа си доста и ни беше малко още изморено, спешени се. Някъде към 11 часа спряхме да караме. Седнахме уж да пием по едно кафенце, което се превърна в обяд и чак към 1:30 някъде започнахме да караме отново. Въпреки това, пистите са в много добра кондиция, дори в тези часове, защото просто тук времето е много по-стегнато и дори да има слънчице, то си е студено и самата писта е стегната, обработена. На много малко места имаше участници с бабуни. Имаше доста хора, защото беше неделя. Предполагам, че местните хора тук си идват да си карат събота и неделя, но днес очакваме, че ще има по-малко хора. Не знам дали ще снимам с осмото цял ден, всъщност мислих да снимам с него, докато не се качим, докато не тръгнем от колата, докато не се качим на лифта всъщност, да. Ще го оставя в колата и мисля останалата част от влога да я снимам с телефон, просто защото няма къде да го сложа това осмо и ме е страх да не падна, да не го щупа, да не се щупа себе си, така че предпочитам да го оставя тук в колата, но и качеството от телефона е много хубаво. Сега ще ви покажа малко от пътя, през който минаваме. Всъщност Kitzbühel се намира на около 20 минутки от място, на което сме си запазили да спим. Ние си запазихме да спим в последния момент. Селцето, в което спим, мисля, че селце не е гърче. Казва Сьойо, което мисля, че преведено от техния език е слънце. И то се намира на 20 минути от тази зона Kitzbühel. Сега си пътуваме натам и се включва отново, когато си обуваме обувките и ще ви направим един аутфит чек с ски екипировката. Включване. This is not sponsored. Хора, по принцип не пием кола, но тук има кола в стъклена бутилка, което
знаете какво означава. Както видяхте, деня беше супер слънчев, супер готин. Като цяло не очаквахме толкова хубаво време, тъй като още преди да заминем бях погледнала програмата и видях, че ще има само един хубав ден, но всъщност вече е втори ден, в който времето е добре и има слънце. Доста късно се сетихме, че ще ходим на ски тази година и буквално си запазихме мястото, на което спим в началото на януари. Това беше единственото свободно реално в зоната, в която сме, тъй като имаме други познати, които са тук и решихме, че ще се присъединим към тях. И въпреки това сме супер очаровани от стаята. Може би сте я видяли в началото на влога. Всъщност тя представлява просто спалня с туалетна и доста е чисто, доста е приятно, много е топличко. Като цяло тук всичко е в един много готин така планински стил. Без значение кога сме се сетили, всъщност мястото, на което спим, се оказа доста добро. Със сигурност до година, ако ходим на ски, ще си запазим някое хотелче, в което има и спа. Според мен това е нещо, което доста успокоява тялото и организма след цял ден каране на ски, в нашия случай сноуборд, както видяхте. Пистите бяха супер. Като цяло, карането на ски извън България според мен е абсолютно различно изживяване. Не сме се радяли на нито една опашка за лифт, за гондола, за каквото и да е. Много е яко. Със сигурност си изкарваме много готино, но горе е доста студено и ръцете ми са изключително сухи вече, въпреки че се опитвам да се мажа с всякакви кремове, но това е положението. Като искате да карате ски, ще ви измръзват ръчичките и така. Сега се прибрахме в апартамента. Ще си почина малко. Аз имам да поработя, тъй като днес е понеделник и въпреки, че сме на почивка, имам няколко неща, които трябва да свърша. Доста от нещата всъщност си наваксах миналата седмица, която ми беше супер натоварена, но си струваше да бъда натоварена, ако трябва да бъда честна. Сега ще си махна грима и да сложа една маска на Гарние за хидратация. Бяхме в един магазин, казва се Бипа и всъщност той е тяхното Лили, в който имаше всякакви неща, които аз много обичам. Маски, кремчета и тем подобни. Взехме си 2 маски на Гарние за хидратация на лицето. Аз много си харесвам техните шит маски. Взех една за Захари, една за мен и се оказа, че третата е подарък, така че имаме 3, които сега ще си сложим и малко ще поработя, след което ще ходим да вечеряме. Както може да видите, не знам дали виждате, лицето ми от въздуха тук е толкова чисто. Като изключим несъвършенствата по бузките ми, имах на предвид носленцето ми и бърдичката. Буквално нямам никакви черни точки. Това е от чистия въздух, предполагам. И си давам сметка колко важно е да живееш на място, където има чист въздух, не само защото лицето ти изглежда по-добре, а защото и дишаш по-чист въздух. За жалост, ние това в София не може да го изживеем като експириенс, така че се наслаждавам на времето, в което нямам черни точки, докато съм тук. Естествено, има много други недостатъци, като сухите ми ръце, сухата ми уста и коса, въпреки че си я вързвам в якито, докато карам. Пак е доста суха, но ще гледам да се погрижа колкото мога за нея, докато сме тук. Взела съм си 2 серума на Керастас, които ще си слагам, защото наистина температурите горе са доста ниски. Дори да има много слънце, може би съм леко изгоряла, но въпреки слънцето, студа си е там, има и лек вятър, но наистина днес нацелихме страхотно време и съм изключително доволна от деня. Карали сме около 40 километра, мисля, че. Не ги засичаме тези неща, просто от картите може да се види кой кога е карал и къде. Сега влизам да се изкъпя, да си сложа маска и ще поработя малко. Опитвам се да направя този travel vlog по everyday vlog, т.е. да включвам неща, които реално не са обвързани само с почивката. Ако се вълнувате и искате да знаете как организирахме самата почивка, може да пишете долу в коментарите. Сега ще ви покажа гледката от нашото шале. За жалост тази година няма толкова много сняг, колкото по принцип. Даже се шегувахме, че е леко пролетно времето. Ето я и гледката ни. Може да видите, че няма много сняг. Просто, за жалост, тази година е така. Но въпреки това е супер красиво.
Добро утро, хора! Вече сме сряда и днес няма да ходим да караме нищо. Ще ви обясня какво ще правим след малко в колата, но първо исках да ви покажа какво ще обличам. Така, нагоре съм всъщност нагоре и надолу съм с нови неща от My Era, които супер много харесвам и исках да ви ги покажа как ми седат. Като цяло да ви поговоря малко за новите модели, размерите и да ви дам код за отстъпка. Нагоре съм с тази блузка с дълъг ръкав, която седи просто страхотно. Има ето тези шевове, които така прибират отново таликата и изглежда много елегантно. Ще опиша долу размерите, които съм и нагорно и надолно. Това е кафевият цвят и като цяло супер много ми харесва, особено как ми седи ето тук на таликата. По ръцете е доста прибрана, много яка, цвета е брутален. За да ви покажа долнището, трябваше да излезе на терасата, за да може да го видите в цял ръст. Не знам всъщност дали ще успеете да го видите в цял ръст, защото съм доста височка. By the way, гледката ни е просто страхотна. Аз тук що съм станала, между другото, супер слипи съм. Косата ми е мръсна, но въпреки това накъдрена. Мисля да я вържа на опашка, но нека ви покажа набързо клина, защото ми е доста студено. Това е клина от My Era. Нагоре ето така е в таликата. Много ми харесва как седи на дупето и ето тук на талията. Тук имаме логото на бранда и този панталон е Чарлстон. О, хора, измръзвам. Много е як. Това отново не знам кой размер трябва да погледна. Ще опиша всичко долу. By the way, сега ще ви покажа два чифта обувки, които си взехме от аутлета, в който бяхме в началото на трипчето. Няма да бъда с тях, защото те са по-скоро маратонки, летни и така нататък. Мятам, че просто не са подходящи за времето навън, но ще ви покажа все пак какво съм си взела. Така, първите обувки са от Michael Kors. Знаете колко много харесвам техните маратонки. Буквално почти всеки чифт маратонки ми е на Michael Kors. И естествено имаше техен магазин в аутлета, в който бяхме. За жалост нямаше абсолютно нищо мъжко. Захари си беше харесал ни обувки и то доста дълго време, които ги нямаше. Но имаше доста женски неща и аз си взех ето тези маратонки. Те са абсолютно летен модел. Много са красиви, много са сладички, седят брутално според мен с дънки. Ще са супер, с къси панталонки ще са супер. Просто са страхотни. Другият чифт маратонки са ето тези найкове, които супер много приличат на New Balance-ките, които имам. Те вече са за бокулка буквално. Толкова много съм ги носила, толкова са износени, мръсни, скъсани, че просто ми трябваше нов тип маратонка бяла, която да изглежда по този начин и си харесах тази от Nike. Много готино седят, носи ги вече веднъж и са ми много удобни, много ми харесват и според мен не знам какъв модела, но е доста добре изглеждащ. Сега ще бъда с зимни обувки, естествено. Ето тези кафеви ботички. Нагоре ще си сложа една бяла жилетка от Ойшо и нагоре ще бъде с пълтото ми на Canada Goose, бомпера ми на Canada Goose и с чантичката на кравешки принт, който много си харесвам. Сега ще се облека, ще ви покажа финалния аутфит и тръгваме, защото Захари вече ме чака от 10, 15, 20, 30 минути. Отново се включвам, за да ви обясня къде отиваме в момента. Всъщност аз даже не знам къде отиваме в момента. Просто Захари намери някакво градче, в което ще ходим, което даже не знам как се казва. Как се казва? Елмал. Където пише... Учите правилно, произнасям правилно. Да, ще го изпиша. Където пише, че има много сладки готини кафенца и места, на които може да се разходим, така че сме се запътили на там, тъй като днес решихме да си починем и да не караме. Реално щеше да ни се падне четвъртия ден, в който караме днес, но понеже аз не съм снимала през цялото време докато караме, защото хората буквално едно и също. Ставаме в 6:30-7, оправяме се, в 8:30 отварят лифтовете и караме до към обяд, после обядваме, прибираме се към колата, прибираме се в апартамента, спим, почиваме си и след това отиваме да вечеряме с останалите. Но, понеже днес ще е малко по-различно, реших да ви
заснема. Решихме да си починем първо, защото пише, че времето няма да е много хубаво. То си речи и от тук долу, че няма никакво слънце, доста мъгла и според мен горе е много студено, така че взехме според мен правилното решение днес да не караме. Второ, много сме изморени, просто защото наистина всеки ден караме по 40 км, което е голямо натоварване върху крачетата и като цяло се измаряме от ранното ставане. Така че днес просто един почивен ден си направихме. Също така и двамата имаме нещо да си свършим работно. А утре в петък отново ще караме, предполагам. Дават времето да бъде хубаво. На този етап най-много ни хареса карането ни в Kitzbühel. Тоест най-вероятно ще отидем там и утре. Просто тук, където сме ние, доста бързо се разкашкват пистите, доста по-наниско се намират и самите писти, може би това е причината. И вече към 10-11 часа е много трудно да карате на писта, която не е цялата в бабуни. Но това ще ви разкажа в друга част от влога, което точно най-много ни е харесало, може би някъде към края. Сега отиваме заедно до това градче и ще ви снимам всичко, което ще правим там. Добро утро, хора! Добро утро, хора! Днес е петък, последният ни ден в Австрия. В момента сме се запътили към едно местенце, на което ще пием кафе и ще гледаме кончета. Вчера ходихме да караме за последно. Ново в Kitzbühel, там е зоната, в която най-много ни хареса. Съоръженията са най-нови, пистите са най-хубави. Въпреки че времето сутринта беше супер кофти, валеше сняг и беше много мъгливо. На обяд, даже малко преди обяд, времето се изчисти, дойде слънчице и беше страхотен ден. Покарахме си, след което се прибрахме в апартамента и заспахме аз заспах в 5 часа и се събудих тази сутрин в 7 часа. Тоест съм спала 14 часа, нали така? 14 часа съм спала без да се събуждам. За първи път от не знам колко време си легнах с грима и не го махнах до 4 часа през нощта. 4 се събудих и осъзнах, че съм си легнала с грима и ми стана много кофти, просто станах да го махна, но доста време поспах. Като последен ден решихме да си разнообразим малко нещата, да не ходим отново на ски. Ще отидем до тази, всъщност това е хотел, в който има конна база и ще видим кончетата. За жалост няма да може да яздим, защото всичко е букнато и инструкторите са заети. Имат определена порода кончета, които отглеждат и сега ще ги видим. Мисля, че са изцяло бели, така че сега ще ви покажем. Не знам дали всъщност е отворено за външни посетители, но сега ще разберем. И ако е отворено, ще пием кафе там и ще разгледаме кончетата. Много ми се искаше и да ги яздим, но очевидно няма да стане. И след това мислим да отидем на спа. Това е плана за деня. Малко ще и поработим, като трябва да се оправи и багажа, защото смятаме да тръгнем късно вечерта към 3-4 часа. Това е планът за деня. Взимаме ви с нас да ви покажем кончетата.
Включване! Здравейте хора! Малко по-късно през деня се включвам, за да ви разкажа какво правихме и всъщност какво видяхте до момента. Бяхме да пием кафе в един страхотен хотел, който се намира много близо до място, където спим ние. И всъщност вътре в този хотел има конюшня. Както видяхте, имаше страшно красиви кончета. Всички са една и съща порода, която не бих казала, че е типична за района, но типична за тази конюшня. Те отглеждат само такива коне и не мога да изкажа породата. Ето тук ще я напиша, но беше супер готино. Манежа беше страшно красив. И това може би беше едно от нещата, които най-много ми хареса тази почивка. Много е яко, че хората така се грижат за животни тук. Не само за кончета, но за всякакви други животни. Та пихме кафенце там и после отново отидахме до Kids Bio да си вземем шоколадчета, сувенирчета и всякакви други неща. Взех си една много яка чинийка, които са долу в колата и не мога да ви ги покажа в момента. Но като цяло пообиколихме още малко преди да си тръгнем. Сега предстои да оправям багажи и днес късно вечерта ще тръгнем обратно към България. Не знам дали споменах по време на това видео. Не препоръчвам много мястото, на което спим. Не защото не ни хареса и не е удобно, просто защото няма според мен удобствата, които би трябвало да има един хотел, който се намира на такъв тип зимен курорт. Според мен е много хубаво, когато отиваш да караш ски на място, където спиш, дали е хотел или Booking или Airbnb или каквото и да е друго, да има спа. Ние това нещо го нямаме в нашата къщичка. Доста от къщите тук са оборудвани с сауни, но според мен това е едно от нещата, които много променя целият експириенс, защото по цял ден си на пистите и ти е студено и после със сигурност малко спа и почивка е, бих казала, даже нужна. Така че това е едно от нещата, които ние нямахме, но както споменах, буквално букнахме този апартамент началото на месец януари и нямахме никакъв избор, ако искахме да сме в тази зона, където са и приятелите на Захари. Така че ви препоръчвам, ако планирате такъв тип почивка, да си запазите хотела доста по-рано и да гледате да има удобства от към спа, също така храна, защото тук не мога да ви опиша колко е зле с кафетата. Аз, която пия капучино всеки ден, не намерих един магазин, в който или кафенце, което да работи в това село. Наистина няма нито едно. И единствения шанс да пия кафе беше на пистата или случайно в някое друго селце. Например, в Kids Bio имаше няколко кафенца, които бяха супер сладки. Едно от тях ви снимах, но наистина шансът тук да намерите място, на което да пиете кафе е нулев, така че със сигурност бих предпочела хотел, в който да си има включена и закуска и вечеря. Същото нещо се отнася и за храната. Има един единствен ресторант, който е отворен за външни посетители, една пицария, в която се продава само пица и турска храна, така че буквално единствения монополен ресторант е този. Със сигурност няма да ви се яде всяка вечер едно и също. Единственият вариант е да си готвите или съответно да имате хотел, в който да е включена и вечерята. За мен добрият вариант е да си вземете хотел, в който имате включена закуска и вечеря, както и спа зона. Това е най-добрият вариант, освен ако не сте голяма компания. Ако сте голяма компания, със сигурност ще е много яко да си запазите голямо шале, в което да има включено тези неща и да си готвите и да си правите нещата заедно. Но ако пътувате с партньори или с приятелка, по-малка компания, по двойки и така нататък, според мен най-добрият вариант е хотел. Долу ще опиша всичките места, на които сме били, всичките ски зони, на които сме били. От към ски зони, както ви споменах няколко пъти, Kids Bio най-много ни хареса. Там пистите бяха най-широки и хубави, според мен. Лифтовете и гондолите бяха най-нови, беше най-комфортно според мен. Имаше места за хапване, много кафенца. Като цяло най-много ни хареса тази ски зона. До този момент винаги, като съм ходила на такъв тип почивки, сме карали всички дни, в които е било възможно. Тази почивка обаче решихме да си починем 2 от дните и изобщо не съжалявам за това. Смятам, че даже по този начин имаш време и да разучиш малко, когато си на пистите, буквално караш по цял ден, после се прибираш супер изморен, спити се. Според мен най-доброто решение е да не се кара всеки един ден, да може да видите нещо друго, което предлага съответно града или мястото, на което се намирате. Това са горе-долу моите съвети за пътуването. Както ви казах, ние пътуваме през нощта, като че ли тогава има най-малко трафик и е най-удобно, според мен. Днес ще тръгнем доста късно вечерта или по-скоро утре рано сутринта и ще пътуваме цял ден. Този път няма да минаваме през никакви магазини и други дестинации. Директно си отиваме в София. И така, надявам се този влог да ви е харесал. Пишете долу в коментарите какво ви интересува и ако мога ще отговоря с удоволствие. И ще се видим следващият влог.